С тракийски танц ще се представят отново гостите от български фолклорен клуб Балкан Денс, Штутгарт, Германия. Балкан Денс, Штутгарт, Германия!
превратности можеш. Можеш до край да останеш такъв, с твоя характер и ярост на кръв. Въпреки всички превратности можеш, българин можеш да останеш вовек. Танцов ансамбъл Българи, Ларнака, Кипър и Мими Николова с нейната песен Рума Мома. Е по хубост. Българка е, по-нежна е от цвете. Българка е, истинска богиня в рокля с везани шевици. Българка е, песенкът запява, славият надпява. Скъпи приятели, посрещнете уникалната млада народна певица, момичето спечелило всички първи отличия за последните няколко години в България, едновременно 3 първи награди на Пирин Фолк Сандански, съвременната Вълкана Стоянова, Калинка Вълчева, Янка Рубкина, Валя Балканска, славият от Варна, Петя Панева. И учителят Николай Докторов. На пръсти се броят башка вълджиите в България и по света. Един от най-добрите е тук при нас. Стотици деца го наричат просто учителят. Изпълнител, преподавател, създател на детски народен оркестър и кавалджийска група от 40 кавалджийчета, нарекал Варненчета, детско-юношески народен оркестър Орфеони, фолклорна формация Пендари, ръководител на оркестър Кабиле, лектор на много семинари за българския народен инструмент Кавал по цял свят, автор на сборниците Български народни песни Хора за Кавал и систематичен курс за обучение по Кавал. Николай Докторов, съвременният пример за всички нас. Човека, който запали искрата и човекът, който пази огъня. И уникалното дарование за България гарантирам като вокален педагог и диригент на хора Ангелите, аз Катя Барулова, представям ви наистина уникалното. Петя Панева, мама сица на подгоди и над недени фъркът.
говорим всеки ден. Той е свято като хляба от съдбата подарен. Фулклорна танцова формация Приятели Лондон и техният танц Средно горки. Хореография Георги Хинов. Музика Генчо Генчев. Приятели Лондон. Добре дошли на нашата сцена на ансамбъл Китка Виена. Вреснишка ръченица. Ансамбъл Китка Виена.
повод на нашата сцена ансамбъл българи от Ларнака, Кипър. Аплодираме ги с копаница.
Мили приятели, а сега за нас в дуетно изпълнение Дафинка Стоянова и Петя Панева. Съпровождат Николай Докторов, Стоян Стоянов и Момчил Генов. Петя Панева и Дафинка Стоянова. Петър Румяна Думаше. Приятели от Лондон ще ви очароват с въведение Гамзовяна, хореография Георги Хинов, музика Генчо Генчев. Приятели от Лондон.
Богослов наричам. Добра стига български рожби. Да бъде обич в очите ви, да бъде здраве в снагите ви, да бъде благо и радост в съдбите ви, да бъде сила и смелост, да бъде благодат за България, че корените ни да прибъдат, реченото да бъде сторено. И на юбилей, като на юбилей, с Боренка започнахме, с Боренка ще завършим. Вашите бурни аплодисменти за фолклорна формация с Боренка и техния женски шопски танц. След което... След което каня всички изпълнители от фолклорна формация с Боренка на сцената.
всички сборинки на сцената. Български певци. Борис Машалов. Полетът на песента на фолклорна формация Сторенка, Берлин, Германия за съхранение и популяризиране на българския фолклор зад граница. Председател Константин Лазаров. Това е сдружение наследници на фолклорния огън и годишните фолклорни награди. Поздравителен адрес от Сдружение Традиции, духовност, култура Варна. Мили приятели, приемете нашите най-искрени поздравления по случай 5 годишния юбилей на вашата фолклорна формация Сборинка, град Берлин. С ръководители Ирина Янева и Анна Тодорова. Неуморната ви дейност е достойна за огромно уважение и подкрепа. Пазете българското у сърцата на всеки българин. Запалете искрата на българския фолклор в сърцата на нашите деца. Нека българската култура осветява пътя на всяка една родолюбива душа, защото, както е казано, да се знае, народ без традиции не е народ. Бъдете живи и здрави и все така упорити в съхраняването на българския дух и традиции живи. Нека бъдещето отваря пред вас все повече възможности за разпространение на българщината по целия свят. Николай Докторов, председател на Сдружението Традиции, духовност и култура, град Варна.
своя поздрав искат да отправят и самите сборенки. Те имат поздрав и към Диана Добрева. За всичко това, което и като дизайнер. А сега давам думата на Ирина Янева. За слово, както му е реда, без тост, само слово, тоста после. Уважаеми гости, скъпи приятели, многоуважавани спонсори, предполагам, разбирате какво голямо е вълнението ми. И горбата ми. Щастлива съм. Щастлива съм и съм горда, че успяхме за първи път в Берлин да направим такова голямо събитие, мащабно. И по вашите аплодисменти, благодаря на публиката, усещам, че това няма да е последния ни концерт. Ако разбира се и вие го желаете. Искам също да благодаря на нашите колеги, които приеха нашата покана и да ни гостуват на този концерт и да направим всички заедно този голям празник, почти един фестивал. Искам да благодаря също на моите момичета и момчета. Поклонка вас. Поклон пред всички вас. Виждам наистина всички видяха, че Диди специално на теб благодаря още веднъж на Ани, без която не мога. Всички усилия. За усилията ви, за търпението ви, за всички проблеми, които успяхте да преборите, за да достигнем до това ниво, което днес успяхме да покажем. Горда съм, щастлива съм, благодаря ви. Сега също съм поканила, съм приготвила малки подаръчета за нашите гости. Завръчване на плакети и грамоти за всички участници са се погрижили от сборенка. Да заповядат при мен ръководителите на групите Валя Дряновска и Бойка Ангелова, ансамбъл Китка. Скъпи приятели, благодаря много за поканата, че имахме възможност да бъдем част от този празник. Пожелавам ви още много, много години, здраве, щастие, успехи и много, много танци. До нови срещи! Ася Георгиева, Чанове, Палма де Майорка. Ръководител на квартет Кетримони, които за съжаление днес бяха трио. А,
приятели Лондон. Здравейте, уважаема публика! Благодарим, че бяхте с толкова топли и горещи аплодисменти към всички участници. Ние от приятели, момичетата и момчетата от приятели, искам само да отбележа, че имаме още един човек, който трябва да бъде до мен, това е Наталия Кирилова, с която жена ръководим заедно танцова формация приятели. Бъдете живи и здрави! От хубаво не се отървавайте, приятели! Към всички вас от сборенка, към ръководителите, към всички, които сте положили толкова много труд, поклон от всички нас, бъдете живи и здрави, успявайте, преуспявайте и покорявайте сцени за дълго за напред. Живи и здрави! Веселина Маринова, Dance Art, родина, град Сория, Испания. Ние имаме много да си сборуваме, но времето няма да ни стигне. Искам да благодаря Ирина преди 4 години, когато за първ път се видяхме зад кулисите на едно събитие в Гандия. Колко притеснени бяхте, колко малки се чувствахте. Поклон, защото вие днес показахте, че може да бъде нещо много голямо. Ние ви носим един скъп спомен от Испания. Това е символа на танца, испанското фламенко. И още един по-скъп за нас символ, спомен от Венеция, на една сцена, на която играхме преди няколко месеца, с едно пожелание. По случай рождения ви ден, сборенка, букет от нежни пожелания даряваме ви с две ръце. Много здраве, щастие и радост. И нека да не спира да играе вашето сборенско сърце. Обичаме ви и благодарим, че бяхме част от вашия празник. Искам да поканя момичетата на родина Сория, за които беше техен дебют, и вярвайте, че Берлин и сборенка завинаги ще остане в техните сърца. Нашите нови танцорки родина, които днес направиха своя дебют, имам честа да ги поканя и да ви благодаря. Благодаря ви! Гост, изпълнител на Калаво, педагог. Казаха се много слова за него. Здравейте на всички, най-вече към организаторите и всички участници. Аз съм изключително впечатлен. Бил съм на много места, където българската култура се е появявала, но всичко това, на което бяхме свидетели тази вечер и което направихме заедно и изпълнителите, и публиката, мисля, че е поредното доказателство, че българската култура, българската музика, песен и танц никога няма да увяват, никога няма да бъдат забравени и все повече и повече ще радват хората в целия свят. Моето уважение. Искам също лично да благодаря още веднъж на момичето, което свърши огромната част от работата, за да бъде този концерт реалност. Дилена Добрева. Искаме да благодарим Детелини Атина, Деси Златева и Антония Димова.
да бъдем част от този невероятен празник. Срещнахме страхотни нови хора и приятели, надявам се. Вие сте ни в сърцата, знаете го от 5 години. Нашият подарък, надявам се да ви хареса, той е една карикатура на един художник. Надписът, на който искам да почета. С Борека съдбата нас събрани. Приятели сърдечни са ни те. С Боренка, когато заиграе, земята ще се разтресе. От детелинките с много любов. Подаръците не свършват до тук. Редно е след всеки празник да се почерпим, за това дано да стигне поне на първите двама. Типично гръцко узо. Още да. Това е един вече общ подарък, който може да си поставите някъде. Това е от нашия празник, на който не можахте да присъствате поради причини, но ние си ви го запазихме, защото той си наречен за вас. Разбира се, редът е малко объркан. Не на последно място, защото има и още, но никой да не се чувства, че някой друг е преди него. Петя Панева! Народната певица Дафинка Стоянова и гайдарят Стоян Стоянов. Семейство Стоянови! Фолклорен клуб Балкан Денс, град Штутгарт. Честит празник на всички от Боренка. Това беше един страхотен рожден ден, който ние от Балкан Денс имахме щастието да споделим с всички вас и с вашата невероятна публика. Нашата среща е първа такава. Това е всъщност нашето официално запознанство. Надявам се обаче тя да не бъде последна. Желая ви много късмет от името на всички от нашия клуб. Много нови успехи, много щастие и здраве преди всичко. Честит празник! До нови срещи! Тодор Здравков, фолклорен ансамбъл Българи, град Ларнака, Кипър. Ансамбъл Зора Париж, ръководител Лазарина Джорджева. Диригент, музикален педагог, диригент на хор Ангелите,
си известен в цял свят. Преди 5 години бях първата, която ги прогълна. Да направите сборника и света да покорявате. И взе, че се сбъдна. На много е лета. Бъдете живи и здрави. И специално искам да поздравя и да благодаря на нашите малки споренки, които за краткото време, за почти 2 месеца, успяха да покажат това, което за краткото време научиха. И момиченцата с златните гласове, сестричките Жаварски, Магдалена Жаварска. Християн Раздигоров. Заповядай. Полина Лечева. Рая Гатев. Yeah.
свършеното да бъде сторено. Честит юбилей!